Как човек да се информира, коя инвестиция е за него? Тъй като не всяка инвестиция е за всеки. Първо човек трябва да има много ясно поставени цели. Тези цели да те имат някакви финансови измерители. Кога, колко пари ти трябва, за да ги постигнеш? Защото някой може да има цел сега да направи нещо, някой може да има цел след 5-10 след години да реализира определени резултати, да се добие с нещо или да, да му трябват пари в този конкретен момент. И инвестицията трябва да бъде съобразена с тези негови цели. Ако, примерно, инвестицията не е известно кога ще носи доходи, а на човека му трябва много конкретно след година и половина да почне да получава някакви доходи, по-добре да не я прави тази инвестиция, защото независимо дали е бизнес, дали е строителство, дали е винаги има шанс нещо да се забави. И ако той разчита изцяло на тази инвестиция, за да си покрие някакъв конкретен разход, който му предстои, то това не е добра стратегия. На първо място, човек трябва да има ясно изяснени цели и да се запознае с параметрите на инвестицията. Да видим каква инвестиция се изисква от нея. Той е готов ли е да ги загуби тия пари, готов ли е да изчака, ако инвестицията се забави? И съответно има ли ясна идея, веднъж том, като почне да получава, да кажем, приходи от тази инвестиция, как така да ги използва тия приходи, че да си постигне целите? Как е най-добре да се разделим инвестиционния портфел? Пак казвам, зависи какви са ни целите. При някои хора може всичко да се сложи на едно място, при други хора може да е много диверсифицирано. Аз, примерно, имам клиенти, които си скарват а, по 30-40-50 хил. на месец. На тях не им трябва нещо, което да е рисково бързо да забогатяват. Ти мислиш ли, че на един човек, който изкарва 50 000 л. средно на месец, му трябва бързо да забогатява? Не, даже не мисля, че в България изобщо на някой му трябва 50 хиляди на месец. И съответно един такъв човек, той просто иска да инвестира на места, където да знае, че има добра сигурност на инвестициите си, да се защитава от инфлацията. Още по-хубаво е за него, ако може да подкрепи нещо, в което вярва и нещо, което вижда доста добавена стойност за обществото. И така, реално, за такъв човек той може много широко да диверсифицира портфолиото си. Но ако един човек има малко пари и uh, чете дебелите книги по инвестиране, където се говори за диверсифициране, чете грешните книги, <съща> защото той няма какво да диверсифицира. Ако имаш 1 милиард, ще ти се наложи да диверсифицираш. Щеш не щеш. 1 милиард, трудно ще купиш каквото и да е с 1 милиард без да диверсифицираш. Но ако имаш малко пари. Ще е много трудно да диверсифицираш и да постигнеш някакви резултати. Така че много си зависи от а, индивидуалния план и от целите на човека. Добре. За или против крилата си, когато става дума за инвестиции? По принцип съм за. А, хубаво е по такъв начин да бъде структурирана самата инвестиция, че да има поне някаква част поток, който да се създаде веднага след като се направи инвестицията. Да се инвестира в нещо, което вече работи който веднага да почне да изплаща кредита, защото повечето банки банки начина по който работят, е, че те веднага от следващия месец искат от тебе вноска. И ако ти не си си предвидил в инвестицията, веднага да почне някаква част поне да ти се изплаща, тогава може да ти натежи. Така че по принцип съм за а, и може да е голяма, голям, голям трамплин. Аз самия нали, много често съм ползвал заеми с цел да инвестирам и не мисля, че изобщо щях да мога да постигна някои от нещата, които съм успял без да Ползвам кредитиране, защото какво представлява кредита? Реално кредита е все едно издърпваш бъдещето към теб. Представи си, ако бъдещето е завързано с едно въже и ти да, ти в бъдеще ще имаш примерно 100 000, 000, 000 да инвестираш, обаче не е ясно след а, толкова време идеята ти дали няма някой друг да я реализира. Ти в какво състояние ще си? Дали примерно, инвестицията изобщо ще има? Дали нали, не, не ти е гарантирано, че дори да ги имаш тия пари, ще можеш тогава да ги инвестираш? в това, нали, в това направление. И ако ти придърпаш, така да се каже, бъдещето в една добра инвестиция, инвестицията може да ти изплаща кредита. И в едно бъдеще ти имаш хем изплатен кредит, хем натрупан капитал. Това е един начин да това го давам като сравнение, да, придър, да придърпаш бъдещето към себе си. Знаеш ли, че ли си има една книга <coughs> Дългът? Ангел знам, че има. Не. Една много дебела книга. Тя обяснява происхода на парите. Според теб как са възникнали парите? Според мен или как са възникнали по принцип? Според теб как са възникнали? Аз нямам теория как са възникнали, но знам, че в началото едно племе е използвало камъни и е разменяло камъните срещу някакви стоки. И Това е по-напред. Най, -най, -най, най Преди началото, камъните, така. Преди камъните, да? нямам идея. Те са били, да, камъни. Кама ни, не ми ни е миди това, за което говориш. Да, те са знаели даже кой е камък на кого е и не е било възможно да ти открадна камъка, защото да, те са знаели, че е вчера е в теб. Да, да, да. Има... но това които... има нещо друго ли? Има една забуда. Тази е забуда е, че преди това се е случило на бартер. Са се случвали бартер а, урис, на търговия. Орис срещу Да, примерно. Единия гледа царевица, другия гледа Орис и ти ми дай сега един килограм царевица, аз ще дам един килограм орис, примерно. Истината е, че ако гледаме как са живяли хората, аз в едно от предаванията ти казах, че хората сме еволюирали да живеем в общности до 150 човека. В едно общество, в което ти познаваш всички, нужно ли ти е веднага да ти плащат? Не. Ти се познаваш с всеки. Вие зависите един от Давам друг. пример веднага с, във всяко ти, село, тъй като баща ми е от село, да, записват в магазина на тефтера. Тя да, имаш си сметка, на име на пирона. Да. Точно така. И реално хората не са правили бартерна търговия. Бартерна търговия се е само между непознати, когато примерно едно племе се срещна с друго племе, се е правила бартерна търговия, защото те не знаят дали ще видят повече изобщо. Това, което е документирано, че се е случва, е, че когато ам, хората са правили някакви размени помежду си, Гошо дължи на пешо 1 кг царевица и те си го помнят помежду си, то се знае. Но в един момент, когато хората са почнали да правят между повече хора търговия, трябва някъде да бъде записано. И аз отивам и ти казвам, виж, пешо ми дължи 1 кг царевица. Искаш ли той вече да ти ги дължи на тебе, а ти да ми дадеш тук, примерно да ми дадеш това тефтерче? То тогава няма тефтерче, примерно да ми дадеш тая брадва. И ти казваш, я да го видя, кой е пешо, добре, нека пешо ще ми даде. Обаче в един момент това е станало сложно и те са започнали да записват на нещо като м договори, но по-скоро те са били под формата на едно специално дърво, което се разделяло на две части, абсолютно идентични. Представи си тип бамбук или да, този тип растения, които насякъде ги има и можеш лесно да ги ползваш за такъв тип размени. И те си върху тях са правили са някакви чертички, кръгчета, чисто първобитно нали, за да се знае този на този има да дава толкова или с други думи първото платежно средство, защото това са били един вид банкнотите на тогавашното време, какво представлява всъщност, запис на дълга на някого, ние живеем в една система от дългове, приемаме, че парите са пари, че строят нещо, защото знаем, че някой е длъжен като му платим да свърши нещо за нас, демек ти и да искаш, не можеш да избягаш от дълга. Ти може да нямаш лични дългове, но ти разчиташ, че другите ще си изпълнят дълговете към теб, когато им дадеш пари, защото парите са дълг. И, нали, това ти го казвам във връзка с кредита. Много хора се страхуват от кредитирането и ги е така страги е от това е изобщо да са задължени към някого, но те така или иначе са задължени към много хора. Но всеки, който им плаща. Ми, длъжен си към, да, към всеки, който ти плаща, но ти си длъжен и по поначало а, имаш някакъв дълг към обществото, имаш дълг към майка ти, баща ти за това, че са те родили, примерно да, да живееш, да бъдеш достоен човек, да използваш качествата, които имаш. Аз лично го приемам това като дълг, когато нещо ти е дадено, като качество, като шанса изобщо да си тук, ти си длъжен да направиш нещо от това. И по този начин Хората, ако съзнаят, че така или иначе няма как да избягат от дълга, няма толкова да се плащат от някой кредит, който може пък всъщност да им а, помогне много да напреднат в бизнеса и в живота. И не забравяйте да се абонирате за подкаст канала, защото в него говорим за кариерно развитие, лични финанси, здраве, семейство и много други теми. Различни видеа, които биха ви помогнали да постигнете всичко, което бихте искали да имате във вашия живот. Натиснете тук, за да гледате цялото видео. Благодаря ви!